И добре дошли зрители обратно в The Last Ones. Колко месеца минаха и аз вече не мога да си спомня. Бях тръгнал да записвам епизод, но така и не го обработих. Рано не го записах целия. Съответно нямаше много по да обработвам, но в крайна сметка работих с едни машини за изсушаване на океана, на водата и бели сме си избутах стената. Друго нещо е ето този огромен пранк тук. Това всъщност е пранк от пумата, това е неговия дракон или каквото е Гари. И ако имах първата реакция, да рано възможно да имам, но не се съмнявам. Но да, ако имам първата реакция, ще ви я покажа. Той ми беше казал, че ме е пранкнал. И нали аз казах, добре, хубаво, найс. И съм казал цялото това нещо. Сега обаче имаме други неща, за които да се тревожим, като площта вода или обема вода, който трябва да изсушаваме. Още... да. Имаме още супер много вода за изсушаване и това няма да бъде много лесно. Както виждате, тук съм почнал да изсушавам. Използвах едни по-дълги машини, които използват хъни и слаймблокчета. Но имаше няколко провалени опита, в които просто пускам следващата машина и вече това, което съм изсушил, се запълва. Или пък ето тук както стана, просто само два блока надолу тръгна да се изсушава. И е така общо взето. Затова днес ще работим върху това. Не знам колко часове ще отнеме. Спомням си само, че тая мъника част тук ми беше отнела 10 на часа, може би. Сега ще видим дали ще мога да подобря ефективността си и да свърша това за по-малко време. Ако ли пък не, този епизод ще отнеме 20-30 часа само прогрес в самия сервер. 7. Значи този дет ми остава толкова много работа, направо да, но мисля. Спасибо, защото ми много. Мари! Аз какво да кажа за себе си? Аз съм прибия. Бро, аз буквално като влязох в сервера имах 16 дюрабилки на краката. Имам тук някаква каша с водата, имам избутана стена, която трябва да оправям. Това е мизерно просто. Бебе, това е нокът, не е плочка. Как плочка? За първи път чум... Как плочка? За първи път чум това нещо. Така ли заказва реално? Защото аз не разбирам. Аха, ясно. Нокът на плочка. Дига, ти знаеш, че... Ясно. Бате, тия шурцове много бързо събират гледания. За няма час и половина, 50 гледания. Принципно да. Аз пробвах значи някакво беше 22 декември месец, щях да качвам шортове всеки ден. И значи първия не се беше получил много добре, ама втория си спомням така, нали, нямаше гледане за първите часи нещо, в смисъл 2-3 гледания. И после станаха за 20 минути 2500 гледания, 2600. След това YouTube махна огромна част от тях. Ама, нали... Нормално. Аз имам дълга история с YouTube. Защото YouTube ще получи такова. Дивиденд от това нещо. Вече съм тъп. Вече тъп, брат. Сложил съм буталата на грешната страна. Това, което казах, какъв инженерен мозък съм. Сложих хъни блокче, нали, под себе си да мога да скоча нагоре, а то не може да се слага, да може да скача на такива. Добре, сега. Добре. Както знаеш, инженерната мисъл е най-великата. Знаеш какво се случи? Аз съм сложил буталата по абсолютно същия начин. В грешната посока съм ги сложил просто. Бро, това е... Значи, щупи ги, мъчих се да ги сложа, щупи ги, мъчих се отново да ги сложа.
Да, просто ги сложил тук на грешната страна. Сега не би трябвало да има проблем, би трябвало всичко да тръгне като бомбонче. Би трябвало. Би трябвало много хубаво дума, между другото. Да, щеше да е хубаво. В смисъл, всичко... не, да знаеш какво това... Окей, добре. По някаква причина една от машините е спря, но... Окей, това върви. Някаква част се запълни, но не цялата, окей. Това нещо сега върви и суши, окей. Let's go. Това actually се работи, можеше да повярваш. И сега щеше да е хубаво, ако си бях направил такова механизъм за връщане. Бързо сега. Бързо. О, 6. Добре. О, това е твърде високо. Не. Как върви слагането на стъклата, Пиксер? Кое? Слагането на стъклата как върви? Ами, доста добре. Сега ще спъга, ако съм готов, ще покажа докъде стига. Като знам, че до тук се изхъбих първия дабъл чест с стъкла, аз съм само съм направил на първия етаж, дясна страна, отпреде само стъклата съм сложил. Не, пак някакъв напредък. По принцип, разбери, можеш и да бъде до някъде. Обаче има едно нещо, което супер много ме притеснява. Значи, понеже водата е някаква така много калпава, може, нали, ако щупя просто едно блокче и всичко може да се запълни. Абсолютно всичко се запълва след това. Добре, има прогрес. Има прогрес. И така, Иванчо, зрители, мисля, че всичко вече е готово и сушено. Имаме тук още една мъничка област. От това почти е готово. Това са последните моменти. Там влиза вода ли? Хайде бе. Бам. Така. Добре, и сега мисля, че остава още едно местенце. Точно ето тук. Така че, нека поставим финалното спонж блокче. Красота! Нека погледнем от гигантския дракон. Вау! Сега остава само да изчистя всичките тези колони от хиляди блокчета пясък и ще можем да почнем да строим. Най-накрая. Най-накрая ще можем да почнем да строим. Това колко сили изглежда. С това мисля, че ще сложа край на този епизод. И надявам се да ви е харесал. Не беше чак някакъв толкова специален смисъл. Имаме огромен пранк. Това със сигурност е нещо огромно. И сушихме абсолютно всичко в базата, което също е нещо огромно. Тъй, че да, доста прогрес, доста големи неща. Това видео реално го правя още от преди да спрем сървъра официално. Така че в месеци това видео отнело 3-4 месеца да се направи. В часове може би над 50 часа, в смисъл само след завършването съм отделил може би над 25 часа само за сушенето. Над 20 часа със сигурност.
Това беше от мен, зрители. Аз съм Иванчо, вие сте Иванчо зрителите и ще се видим в следващото видео. Довиждане!